Здравейте, деца! Аз исках да кажа, аз съм Люба и съм на 5 години. И днес ще ви покажа как да си направите най-полезните пизалки. Ако някой си е взел пизалката и остане това, просто може да си направите много. Ако имате плодове, просто такива плодове. Ето това ще си направите пизалки. Сега, първо ми трябва малинки. Иска да кажа малинки. Чакай. Един друг ден ще направим от капини. Да видя. Ще мога да го пъхна това. Сетих се един начин. Ето. Виждате ли? Кое искате това? Мляко и мед. Мед, добре. Да асистираме. Може и двете. Може и двете, да. Ето хоп. Хоп. Готово. Хоп. И малко кисело мляко с плодчета. И сега какво правим? Лапаме. Вкусно. И сега какво може да сложим и капинка? Я бучи на капинка. Добре, може днес да го направим. Опа. Мед. Слагай мед. Така. Сега? Сега малко млекце. Млекценце. И сега какво? Лапаме. И право. Може да се направи с много плодове. Да. И сега какво ще сложим? Ягодка. Давай. Пак ягодка. На същото, спомняхте си видеото, където направихме от ядодки. Да, слагаме мед. Чакай малко, че... Така, слагаме мед. Да, и сега слагаме... Кисело мляко. Кисело мляко. Давай. И така се хапват вкусни близалки. И сега какво да направят децата? Абонирайте се на канала и сложете камбанка и лайк. Чао! Чао!